Праза се почиства и се реже на парчета с дължина 2-3 см. Подрежат се в тава, изправени, заливат се с две супени лъжици зехтин и се поръсват с сол и черен пипер. Пекат се в загрята на 180 градуса фурна за 25 минути. Бекона се реже на едро и се запършва в две супени лъжици зехтин. След като стане хрупкав, се добавя накълцания чесън и след минута се изваждат. Налива се останалия зехтин, прибавят се настърганата кора и сока от лимон. Праза се подрежда в чиния, поръсва се с накълцани лешници, бекона и с соса от тигана.